Какво става, готини пичове, и добре дошли обратно в Спорт с толкова и сен, рубриката, в която си говорим за най-интересните и актуални теми от света на спорта. Днес епизодът за пореден път ще бъде много специален за мен, защото имаме поредния си гост, с който си говорим не за друго, а за футбол. Представям ви човек, който ако следите най-големия спорт, може и в световен мащаб, със сигурност ви е попадал не само в YouTube, в Instagram, в TikTok, няма значение, той е навсякъде, защото вече и при нас. Представям ви Боби от Фен Сектор. Много разахуто представяне, развълнувах се. Това звучи малко плашещо, е навсякъде. Не съм точно навсякъде, така че да не се оглеждат хората спокойно. Не съм навсякъде, но съм и тук. Още едно място. Много се радваме, че дойде, че прие нашата покана и че дойде днес да си говорим разбира се, за футбол, да си поговорим все пак за твоя YouTube канал също така. Uh-huh. И да, като цяло ти благодаря наистина, че прие нашата покана, защото това е много важно за нас. Така подкрепяш ни много, много пълноценно, бих казал, и наистина ни помагаш, за което съм много щастлив, наистина. Аз благодаря за поканата. Не се случва често да ме канят някъде, така че оценявам всяка една покана. В случая, вашата. Добре се представяте, започнахте ударно, гости от легенда нагоре и ето ме и мене. Тук се си поговорим за футбол. Ако кажеш за Формула 1, си говорим за хеликоптери, също имам някаква представа от перки. Така че каквото кажеш. Той като топката, върти се там нещо. Върти се, лети на високо, така че няма две мнения, както твърди клишето. Абсолютно, да. Ще започнем от там разбира се, както подхващам всеки един мой гост, от самото начало. Как започна ти да се интересуваш от футбол, Ювентус последствие YouTube канала? Откъде започна тази твоя страст? То от много ранна детска възраст започна. В квартала, естествено, като повечето малки момчета, една топка, една поляна, нещо, което в София е трудно за намиране вече, свободна поляна, защото повечето поляни са пълни с коли. Всяка една поляна, всяка втора поляна е паркинг. Превърната. Като бях малък не беше точно така, но аз не съм и от София, така че до някъде обяснимо. От цял ден бяхме навън. С топка играхме до късно. Не ни беше кой знае колко необходимо да бъде окосено, топката да бъде хубава. Нямаше други занимания, нямаше телефони, нали, в тази форма, която е сега с смартфоните. Нямаше лаптопи, имаше компютри, които бяха в квартални клубове, така наречените клубчета с компютри, но и те дойдоха малко по-късно. Аз съм доста стар. И това беше. Навън риташ до късно, не се вижда нищо, но ти риташ. Някакви лампи улични светят, къде стига светлина, къде не. По цял ден това правихме. И оттам дойде страстта към футбола. Малко по-късно вече, когато BTV взе правата за Шампионска лига, започнах да гледам малко повече, нали, мачове, европейски футбол. Преди това, честно казано, дори не съм подозирал съществуването на Ювентус. Като по-малък, нали, няма. Откъде четеш някакви вестници, попадат и имена на отбори, обаче нямаше мене лично вкъщи кой да ме запали по футбол. Нямаме фенове. Нямахме футболни фенове в моето обкръжение. Дядо ми леко пръст не гледаше футбол, така че не съм от тези, които предадено от баща на син, пък дядото дал, пък прадядото. При мен дойде от приятели и телевизия. Та когато BTV започна да излъчва Шампионска лига, там вече забелязах Ювентус. Много силен сезон имаха. Те по-рано започнах да гледам Шампионска лига. По-късно се запалих по Ювентус, ако трябва да бъда напълно точен. Сезона 2003. Там, когато играха с Милан финал, Ювентус Милан. Полуфиналите бяха 3 италиански отбори. Интер също стигна тогава. Реал Мадрид игра с Юве. И там някъде, след много силния матч, който Ювентус направи, всъщност мачове. Там някъде си избрах този отбор и към това е. Без изобщо ли да се интересувам, както стана малко по-късно, отнети титли, уреждане на мачове, такива неща. Нали, като си малък, като си дете, това не достига до тебе по-скоро. Нали. Не можеш да разбереш кой отбор
мами и кой не. Ти виждаш това, какво се случва на терена, не се интересуваш от новините. Виждаш едни футболисти, които играят фантастично. Тогава Павел Недът беше върха, той за златна топка. Това ми е и любимия футболист. Да. Ти изпревара въпроса, който виждам, че напира. Така че той ме запали. Не е Дел Пиеро, който може би всички биха избрали като вариант. И така се случи. Така започнах с футбола, пристрастията към Ювентус и до ден днешен не съм си сменил нито отбора, нито пък спорта. Продължава да е футбол. Вече съм доста по-тежък да играя малко по-трудно. Имах и някакви контузии през годините, така че съм си тежка категория фен. Само и единствено. Не, това не е лошо, бе. Няма проблем. Аз мисля, че това е даже прекрасно. Аз... Да, ще е хубаво. Превръщам се в топка. Какво по-хубаво това? В топка не, ама примерно седне си вечер. Гледай си матч, супер. Аз не разбира се. Шегувам се. Аз за някакъв много кратък период в моя живот имах амбиция да стана футболист. Много бързо разбрах, че това не е за мен и няма как да се получи. Така че останах само на ниво аматьорски футбол, игра с приятели, мачове такива. Нищо по-сериозно. И съм си се примирил с това. Няма да бъда Меси, Роналдо, Мбапе, даже и Чиликов не мога да бъда. Така че... Не, той футбола по принцип е спорт, който може всеки да играе, но не всеки може да стане професионалист в него. Да. Но поне футбол е за всеки. И това е най-хубавото. Затова всички така го харесваме. Понеже спомена, че все пак си имал някакви амбиции такива по едно време да ставаш футболист. На каква позиция си играл? Защитник. Страшен. Бренде. Супер. Няма. Имаше някакъв период, където си казвам, добре, аз малко фантазия, нали, горе в главата ми някакви... Нали, знаеш, ти играеш футбол, всички, може би тези, които гледат, играят футбол. Когато преди да стъпиш на терен, нали, понякога си мисля, тук някакви пробиви, нещо ще почна, ще раздавам някакви пасове. Нищо такова не идваше от мене. Искаше ми се, но не. И в някакъв момент разбрах, че мене ме бива много повече в това да руша играта, да развалям неща. Дай ми на мен да развалям неща. Да градя трудно, но да развалям. И там някъде си се примирих, че нали, не съм и от тези, които ще тичат цял матч. Не, по-мразеливата, по-лекичко. Сега, разбира се, нали, може и по-умно да се играе, както Бербатов, да речем. Да не се сурва и 90 минути, да не може да си поеме въздух след това. Но и това не беше за мен. Общо взето доста по-спокойна кариера футболна, аматьорска имам. Без много тичане и кой знае каква креативност. Макар, че нали, в живота съм малко по-различен в това отношение. Защото пък работя като сценарист. Там се изисква малко. Не малко, а много креативност. Така че тази креативност, която не е на терена, излезе към предавания и сериали. Пак трябва да отиде някъде. Да, то не може. Трябва да излиза. Не бива си го да държи в себе си. Така е. То със всичко е така по принцип. Не трябва да си го държиш в себе си. Щях да ти кажа, че още от малък си фен на Ювентус, както спомена и ти, до ден днешен. Да. Имаш ли някакви по-любими моменти с Ювентус? Някакви моменти, които си ти останали така в паметта? Може би от началото, още като фен, или сега към края? Към края по-скоро май не, обаче... Към края то малко по-тъжни моменти са сега с тази форма и всичките проблеми, но разбира се, че значи когато стана скандала с уредените мачове и с пращането на отбора в серия Б, много бъзит съм отнесъл. Тогава се сещам, нали, едно малко дете, то не много малко, да беше, не бях толкова малък, но много базици имаше относно Юве. Даже са ме питали, смени си отбора, махни го този отбор, махни Ювентус, избери си някой друг. Как да си избереш някой друг отбор? Като го харесваш този, като толкова време ти е любими и го усещаш много близък до себе си, не можеш да си смениш отбората. Това не е да си смениш дрехата, не си смениш блузката. Изцапал си, ареса, скъсала се, супер, си облека, но не става. И ми беше страшен кеф, когато Юве се върна. Тогава Божинов помогна. Валери Божинов, тази футболна легенда, той също беше в Юве точно в този период, заедно с куп други футболисти, които останаха. И имаше и такива, които разбира се напуснаха. Това е по друга причина. Къде е финансова, къде нали, не им се играеше в серия Б.
Така че това е един от моменти, които веднага ми изникват в съзнанието, базиците около изхвърлянето на Юве. След това, разбира се, поредицата от титли спечелени. Първия мач, на който ходих на живо, всъщност първо жена ми ме заведе преди 10 на години на стадиона. Направихме една обиколка, тип изненада беше някаква, вика, айде за рождения ден. И аз, това ми беше една наистина от бъдените мечти да отида да видя той самия, макар че ми се искаше на Дели Алпи да отида, но нямаше вече възможност да го посетя него. Да отидах на този стадион сега преди година нещо ходих на мач на Юве. Слава Богу, Юве би. Да се зарадва, ще е много тъпо на първия мач Юве да падне. Ужас! Щях да подивя да сляза на терена да тичам към Влахович. Така да е една от победите миналия сезон на Юве. То всъщност след тази победа, малко след нея започна една много лоша серията, отпадна отбор от битката за титлата. Да не знам дали аз нещо не прецаках работата с това посещение на матча, но като гледам и този сезон отбора не е вау, така че не съм аз причината, спокоен съм. Не съм прецакал любимия си отбор. Това са може би моментите, които ми изникват например, вижте така на първо четене. С Юве. С български отбор не мога да ти кажа такива емоции. На няколко пъти съм казал, разбира се, че си подкрепям Етър, от гледна точка на това, че си ми е близък, нали, от друга линия. Светкавица също живял съм доста време в Търговище, така че фърнам по едно кой на Светкавица. Търговище, чува ли си го този отбор? Да. Разкошен отбор. Стадиона Димитър Бурков беше най-хубавото нещо от моето детство, като отидох за първи път на стадиона. Нещо огромно, аз бях много малък, нещо огромно. След това започнахме да ходим редовно и ми беше много любимо сутрин, събота или неделя преди матч. Те поливаха тревичката, да освежиш, да се представим добре пред гостите, които идват. Леле, колко хубаво лухаеше всичко. И то, понеже стадиона е в един парк, Борово око, има езеро до стадиона. Отиваш сутрин, 10 часа, не е станала жега, още нали лятото. Приятно, мирише на тревичка така, току-що полята навсякъде, разкошно е това. И свежичко теренче, без седалки. Разбира се, по-късно сложиха седалчици. Ние в България малко седалките не ни трябват. Или ако сложим от тия железните, няма нужда да се облягаш, облегалки, по-натам. Но като си детен ти прави впечатление. Така е, да. Изобщо не ти пукаше. Не ми пукаше на мен. Нормално. Аз като ходих като по-малък на мачове, помня, че с баща ми си взимахме вестник да си слагаме. Да. И аз последния път ходих на Васил Левски на стадион националния с вестник. Значи преди сметка не се е променил. Не знам на кой стадион си бил с баща ти. Обаче аз на Васил Левски отивам и даже ако трябва да съм честен, един приятел ми даде вестник. Аз отивам нали, с спокойствието, ние сме сектора. Да. Няма, не ти минава през ума, че може да е кал на седалката. На мене ми минава през ума. Отивам, то не може да седнеш. Викам, ще седя прав. То пък как си прав? Те наоколо хората седят, нали, те си носят предвидени едни вестници. И той ми даде, вика, заповядай, вика, да си седнеш. От приятел. Взех помощ от приятел, вестник на Васил Левски. Седнахме на вестниче да гледаме как България пада. Но то е рядко да видиш България да бие в момента националния отбор. Така че най-малкият проблем е това, къде да седнеш. То да има какво да видиш отпред, пък къде ще седнеш, деца вика и правиш седим. То какво да видиш вече. Аз поне скоро. От как съм се родил, да ти кажа, откак съм почнал да гледам футбол, на България качествен мач не съм гледал. Но... Или поне не се сещам, нямам такъв спомен. Кой набор си? 2007. Да. Там някъде те хубавите мачове бяха преди това. То даже аз като засетя към моето детство, там имаше не, всъщност 2006, 2007, 2008, там все още печелихме точки. Все още биехме някакви отбори, дето си кажеш, има надежда. В квалификационните групи сме печели доста точки. Ние сега не можем да вземем точка 3. Сега тази група, която ни предстои с Испания, Турция и Грузия. Аз не виждам как вземем точка. И аз съм така. Така че не знам, не искам да те отчаивам, обаче май хубавите мачове ще трябва да почакаме. Не, те поприключиха, но ще трябва да почакаме да дойдат.
Сега разполагаме, нали, с футболист, който играе в Гърция няколко пъти поредни е номер 1 на България, настигна Стоичков по спечелени такива награди. Така че не е иронично. Не се получи, не стана. Илия Груев. Това е светлия лъч, ако трябва да съм честен. Нали, футболист номер на България да ме прощава, но Илия Груев е човекът, към когото в момента са насочено цялото внимание. Да, аз, понеже имахме в началото епизоди без гости, и аз си говорих, тук имаше след някакъв мач на националния отбор, бях потрес. И почнах пак да си ги ходя, да си ги соля. Както цяло, както всеки прави, защото то за националния отбор. Аз съм оптимист понякога преди мачовете, но така да. И бях споделил, че според мен, освен Илия Груев и може би Фифо Кръстев, други футболисти в нашия отбор няма кой знае колко качествени. Сега бях казал, че Десподов си. Той е ясен, той е футболист на годината. Аз не съм от хората, които много харесват, ама имам много приятели, които според тях е доста качествен. Аз не отричам качеството на Десподов. Нали, той самия факт, че изпъква над останалите доста време, говори добре за него, защото понякога, когато няма, нали, някой силно изявен, лошо. В момента има един, който всъщност, може би допреди няколко години той си беше абсолютно силно изявен. Изпъкваше над останалите български футболисти, но аз смятам, че това е защото просто нямаше достойна конкуренция. Няма, да. Да. Отделно той играше, нали, в Лудогорец. Лудогорец поредни титли. Ти, значи, като върнем назад, в съзнателния си живот ти виждал ли си друг шампион на България? Ти как се започна да гледаш, нали, Лудогорец от началото до края, само Лудогорец. Така виж, каква хубава реплика извади. Не, шегувам се, естествено. Но само Лудогорец съм виждал шампион. Да. Представям си какво е, нали, да си на 18 и ти обзето не си имал шанс да видиш друг отбор в момента да е шампион, което, нали, аз като бях малко по-малък, то те се редуваха, то имаше всякакви отбори ставаха шампиони. Даже помня 2004-та Локомотив Пловдив дори спечели титлата тогава, което, нали, пък беше някакъв вид изненада. Да. Така че все някъде някой отбор пробива. Все някъде нещо успява. Тук това е. Кирил Десподов, играйки, нали, за Лудогорец, изпъквайки и там като българин, защото знаем, че в Лудогорец, не само в Лудогорец, доста български отбори, българите са кът, титулярите. Може би беше нормално той да бъде избиран за номер 1. Още повече журналисти гласуват. А знаем как понякога, нали, журналистите успяват да изведат някое свое виждане така по-настоятелно. Така че нищо против Десподов, но преди, отново може би връщайки се назад в годините, имаше доста по-сериозна конкуренция за тази награда. В момента просто няма. Илия Груев и хубаво каза Филип Кръстев. Това са някакви млади момчета, които могат евентуално в следващите години около тях или те да бъдат за пример. Защото в момента това, което ни липсва в българския футбол, са идолите. Нямаш идол. Няма момента, в който да каже някое малко момче, някой млад футболист, който, нали, сега започва да тренира, да си каже, искам да бъда като този футболист български. Защото може да кажеш, нали, може да извадиш Мбапе, може да извадиш Роналдо, Меси, може да извадиш Левандовски, може да извадиш Холанд, Кевин Де Бройн, нали, тези, които веднага всички ги знаем и искаш да бъдеш като тях. Но го няма момента, в който аз лично не съм чувал някое дете да той да каже, искам да съм като Кирил Десподов. И това не е, нали, в момента не обвинявам Десподов или някой друг. Просто го липсва това. Преди имаш Бербатов, който ти е голмайстор на Висшата лига. Играе в Манчестър Юнайтед. В Тотнъм имаха прекрасен тандем с Кин. Имаш Тилян Петров, имаш Мартин Петров, имаш Бълъков, нали, ако трябва да връщаме по-назад. И имаш хора, които искаш да кажеш, нали, за Стоичко въобще даже не искам да говоря. И имаш хора, които са ти за пример. Сега това липсва. Липсват идолите. И това според мен е много голям проблем
младите футболисти, които не могат да изберат български футболист, на когото да подражават на терена. Да. Извън терена Извън терена има достатъчно неща. По прически, държане, поведение и така. Да. За да добавя това, което ти спомена, ще ти кажа, че имах едно момче в класа ми преди 4 години, може би. 3-4. И той, понеже играе в Славия и мисля, че играше за националния отбор, та негово идеал беше Неймар. И точно това е, което спомняш, че нямаме български идоли. Мисля, нямаме футболисти, които да бъдат български идоли за моите момчета, което за мен е лично доста лошичко, както си каза ти. Та не знам това скоро дали ще се оправи. Както видяхме от мачовете, които изиграха нашите момчета, скоро няма да се получат нещата. Като виждаме и господин Георги Иванов с неговите изказвания, как след година, след 2 ще видите, ще се оправят нещата. Нищо не се е оправил. Не мисля, че Ти записали си датата, когато даде интервюто? Помниш кога беше? Не, това? Забравил съм вече. Не, нищо. То и с днешна дата, пак преброй коя дата сме днес, служи днешна дата и гледай там след 3 или 4 години дали ще има промяна. Махни тези години, когато наистина го каза пред мой приятел Миро. Той го каза, нали, виж, погледни, виж след 3-4 години къде ще сме. Служи днешна дата и виж след 3-4 години къде сме, дали сме мръднали изобщо. Не сме мръднали, въпросът е, че сме мръднали надолу. Да. То това е проблема. Ние мърдаме надолу. Ние мърдаме, ама на коя посока мърдаме? И в лошата. За жалост е в лошата. В лошата мърдаме. Всички мърдат напред. Знаеш, много ми е тъжно. На мен наистина ми е тъжно за това, защото синът ми е на 4. И аз искам в някакъв момент, ако по някакъв начин се запали по футбола, да започне да тренира. Ако му харесва, разбира се. И ми се иска да попадне в една среда, в която той ще може да прескочи границите на България. Ако иска. Без да му налагам каквото иде, нали, тук, ако майка му гледа, сега да не каже, ти пак буташ детето към футбола. Не, но ми се иска да попадне в една среда, където да може да се развива. Гледайки школите, начинът по който се работи там, общувайки с доста треньори, защото аз малко или много покрай канала започнах да общувам с доста треньори, които се занимават и с малки деца, много е трудно за едно дете да попадне в чиста среда, в която може да мисли само единствено за футбол и да се развива в България. Което също е много голям проблем за футбола ни. И нали, ние се шегуваме за датата и за Георги Иванов. Не знам до каква степен той еднолично може да реши проблема. Според мен там е всички хора, които са около него и всички, които всъщност ръководят футболните отбори. Защото виждаме, излизат хора, казват, ние трябва да намалиме отборите в А група. Това са много. Самият той беше казал, че 7 или 8 отбора са под лицензите, съм под въпрос. Не знам дали чуд след последното събрание, което беше изпълком или там, както си го наричат. Значи ти имаш от 16 отбора 7-8 са под въпрос и въпреки това тези клубове си гласуват първенството да бъде в този формат. Така че малко отговорността е на всички. Отговорността е на всички, да. Не го защитавам Георги Иванов, напротив. Моят фаворит, аз съм си го казал много пъти. Ясно, той в момента вече го отказаха човека. В момента е някъде другаде. Другите двама, които бяха с него. И те. Един е чисти басейн. си беше казал, си ходи в Мадрид с чисти басейна. Стенли и той се занимава с много други активности, разбира се. Но не се случи. Бербатов не успя да се пребори за мястото, което отново показва, че промяна по-скоро хората, от които зависи, много не искат. Те не искат, защото просто им е удобно по този начин да работят. Разбира се. Не знам как го понасят това. Аз лично не мога. Аз заради това много не искам да говоря за български футбол, защото... Виж сега, и аз, ние си говорим преди това да не говорим. Ние общо взето последните 15 минути май само за български футбол говорим. Не знам как се случи. Да сменим малко темата, обаче завъртяхме на там. То български футбол е много
мътна тема, но пък ето виж, влязохме на там. Ти си човека, който може да ни измъкне. Ами това За е... следващия въпрос. Това мисли да направя. Добре. Както каза да спомена за идолите, ще я те Да. питам, понеже ти си бил на позицията за централен защитник, имал ли си идол централен защитник от твой любим отбор Ювентус, защото все пак те се славят с добрите централни защитници, с големите централни защитници, опитните, здравите. Значи сега ще изненадам. Има едно име, което много фенове футболни от по-младите не го знаят. Да, вероятно аз не го знам. Пао Монтеро, чува ли си го? Пао Пао Монтеро. Монтеро. Едно уникално ренде, отново ще използвам тази дума. Не съм сигурен дали някой му подобри рекорда за червени картони, получени. Централен защитник на Ювентус. Значи в големите дербита Ювентус просто много често доиграваше човек по-малко заради него. И аз това го помня като дете. Монтеро играе ли, ще се прецакаме, а той доста често играе. Но абстрахирайки се, нали, от това, че доста често оставаше отбора с човек по-малко, много ми харесваше хъса, с който играе. Нали, много често сме давали за пример такива футболисти, които не са вау като качества, обаче се компенсират с борбеност, компенсират с тичане, компенсират с сърце, колкото и клиширано да звучи. Да. Този човек много ми правеше впечатление, разбира се. Много съм се ядосвал, да не кажа, нали, че съм го псувал много като малък, но колкото ме ядосваше, толкова след това осъзнах колко трябва да има във всеки един отбор такъв футболист. Разбира се, след това Канаваро, също много изпечелената световен титул с Италия, разбира се. Нищо, че е играл за едни други отбори. То в Италия там се меша. Там е много... Там футболистите, то ако не минеш през Интер, Милан и Ювентус, то все едно не си бил голям футболист. Все едно не си играл там. Да, все едно не си играл. Трябва да обиколиш всичките, за капак Рома, Лацио, нещо и там да смениш, да те мразят и другите. И накрая да завършиш, да речем, в Лече или Парма. Нещо такова. Парма, като казах, Джиджи Буфон. Разбира се, трябва да го споменем и него. Може би най-добрия за мен вратар. Това са в последствие, нали, от Юве не мога Киелини до някъде, нали, може да се отличи, но Малдини и Неста. Брутални. Аз, когато започвах да гледам футбол, няма как тези двамата да бъдат подминати, да не бъдат споменати. Малдини беше феноменален защитник. Не знам дали го помниш. Нищо. Не. Аз го знам все пак. Да. Няма как да не го знаеш, така че Малдини също страхотен пример. В Англия, защото и там вече започнах, нали, да гледам и английски мачове, преди това, че се излъчаха в България, бяха лесно достъпни, не бяха по платени канали. Както сега всичко беше безплатно. Знаеш, когато имаш избор, пускаш си, в смисъл не беше толкова голям избора, окей, но си имаш си английски мачове. Тогава, нали, Рио Фердинанд много ми харесваше. Рио Фердинанд, да. Там вече, нали, знаеш го. Да. Говорят и гледал си го. Да. Не съм го гледал, но го знам кой е. Да, добре, окей. Знам кой е, да. Видич, Фердинанд. Видич също, да. Видич, но, нали, Рио Фердинанд ми беше много за пример. Така че идоли, отново, ако трябва да изброяваме, има на кои имена да се спреш. За жалост, от българските футболисти аз не си спомням толкова ясно Трифон Иванов като футболист, макар че бил страшен брутален защитник. Да. Тук говорим за един от най-респектиращите български защитници, не само в България, буквално в цял свят. Няма какво да си кривим душата. Имали сме футболисти, които цял свят ги знае и като кажеш името, даже и в Мароко може да се взеде такова. Този човек, визуално. А за Трифон Иванов, нали, леко пръст визуално веднага излиза върколака. Аз, понеже не съм го гледал, сега нямал съм такава възможност, но съм гледал клипчета и има един гол, едно воле. Не знам, 100% си го виждал. Да. Не помня срещу кой беше, срещу кого, но страшен гол беше вкарал. Това ми е останало в съзнанието като човек, който
ми харесва много, въпреки че не мога да го гледам. Сега факт е, за жалост не съм имал такава възможност, но наистина от българските футболисти винаги, когато се сетя за български футболисти, винаги се сещам за по-старите. Тези, които просто аз не съм имал възможността да ги гледам, но все пак са останали като такива футболисти, като легенди на българския футбол. Ами не е случайно, защото те не само на българския, а на европейския футбол остават като разпознаваеми имена. Краси Бълъков наскоро, изчеклях някакво видео ми беше попаднал, то отива в Португалия, отива на матч на Спортинг. Човек, стадиона, ръкопляскас. Разпознават футболист, който е бил преди много години в този клуб и го уважават. В Щутгарт го носят на ръце си, но там го благотворят, нали. За Стоичков няма изобщо какво да говорим. Любо Пенев. Футболисти, които споменаването на имената им вече независимо в кой клуб, дори и феновете на тези отбори. Аз сега бях в Испания, матч на Реал Мадрид и Манчестър Сити. Така се случи, че ходих на този матч. До мен беше седнал един испанец, заговорихме се. Откъде? Барселона. Да. Просто казва Стоичков и това е като вълшебната думичка, нали, за Сезам, отвори се. Да. Това е приказката, не е другото, дето отговорно. Нали, игра нали, приказката за Сезам, отвори се, казваш думичката Стоичков и ти се отваря Сезам. Мисля, всичко тръгва в тази посока, разговор. Приемате много по-приятелски. Ти си от страната, където футболист на техния любим отбор, в случая на този човек на Барселона, той беше в феновете на Ман Сити, респективно. Да вика против Реал, да паднат, те не паднаха тогава. Но ти си сънародник на човек, който им донесъл толкова много щастие и радост. Те те прегръщат и те приемат супер, супер приятелски. Сега, какво? Да не давам пример, нали, отиваш в Гърция, казваш Десподов и какво ще се случи с тебе. Няма да го дам този пример. И дали ще приемат по този начин. Не, ако кажеш Везенков, виж, е по-различно. Там ще е по-различно. Да, в Гърция отиваш, кажеш Везенков и също, нали, думичката. Отвори се и си приятел. Което, слава Богу, че го има. Да. Все пак, да. С Везенков, за Григорий Митров също, нали, колкото и да е. Тук си го базикаме. Моля? Сега с Карлос Насар, разбира се. Макар, че и там намериха начини че, нали, произхода му какъв бил. Да. Защо? Има моменти, в които защо не може да се зарадваме на нашите успехи? Аз наистина, нашия менталитет е малко по-различен. На българина специално. Не знам защо е така. Имаш човек, момче, той за мен е момче, защото е доста по-млад от мен, което не просто печели. То размазва конкуренцията. Насар отива, той не участва в състезания, разбираш, той отива чупи рекорди. Той излиза с мисълта, имаше шеги, нали, с първото вдигане, спечели медалите и след това вече почва да чупи рекорди. Той отива с мисълта да чупи рекорди. Той отива, даже не с мисълта, той е уверен, че ще чупи рекордите. И го прави с лекота. Човек, аз го гледам и не мога да повярвам с каква лекота той е над всички. Това е нечовешко. Ние не можем да осъзнаем какво злато имаме. Да, така е. И вместо да го носят на ръце ни хора, които се опитат по всякакъв начин да си правят пиар с какво ли не, говоря за политиците, разбира се, те подминават това, никаква подкрепа. Той, нали, слава Богу, вече започна да намира хора, които да застават зад него финансово, защото дълго време, доколкото знам, му е било трудно. Да. Сега вече, ако няма кой да го подкрепи, наистина всички оферти, където има от какви ли не екзотични страни, няма какво да го спре, какво да му кажеш, стой тук. Ако сега при тези успехи не намериш човек, който да те подкрепи, за държавата даже изобщо не говоря. Така че Насар е едно от много хубавите неща, които са се случвали в последните години в българския спорт. И трябва да го задържим всячески. Той сменя категорията, отива и ги мачка там, разбираш. Той с тези килограми и в по-горна категория стане шампион. Това е феноменално, наистина.
Много се радвам, че има хора като него, че има хора, които по някакъв начин отново да допринасят за това България да се разпознава и за това България отново да е на спортната карта, понеже последните години аз не съм много. Сега, примерно, Гришо, Григор Димитров, разбира се, за художествена гимнастика също много допринасят, но се радвам, че наистина продължава да има хора, които да допринасят за това България все още да може да бъде известна на спортната карта в световен мащаб, защото и с футбол това някак да стане. Това, поне, както споменахме в тебе, скоро няма да се случат нещата. Освен ако няма някаква грандиозна промяна, която няма да се случи със сигурност. Видяхме вече, хората се опитаха, дигнаха си протеста и уж някаква промяна, абсолютно също. Ами, този протест по всякакъв начин беше извъртян отново към обвинение към феновете. Това те не искаха и да ги пуснат до стадиона. Аз спомня много добре, че... То къде ще... Аз също помня. Къде ще е мача, пък ако е в София, пък ще ни накажат, ако не е в Пловдив, то бяха някакви телефони, пускаха някакви записи. Беше страшно. Беше много само и само да мине този мач, да се закрепиме. После домакинствата, нали, помниш, те бяха изместени някъде. Имаш някакви приятелски мачове, където не бяхме домакини. Нали, само да затихне нещо, да се успокоят нещата. И за жалост тези неща понякога работят. И в момента, когато феновете се обезверят, това е най-страшно. Когато загубиш, когато не вярваш, че се промени нещо, когато не вярваш, че си способен да помогнеш за някаква промяна. И това в някакъв момент се постига. Пак станаха много сериозни. пак се върнахме към българския футбол. Не, аз съм наясно, че на всички, които се интересуват, им пука. Няма български фен, който не иска да отиде на един хубав стадион, да види един хубав терен, не терени, на които се черта. Да, поляни въобще, то пак поляна да има, то има буци. Едни детски колички, където нали чертаем линиките с детски колички, пейка, чисти вода от терен. Мисля, всеки един български фен иска да отиде на нормален стадион, да седне на чиста седалка, да види един хубав терен, да види български футболисти. Айде, нека да има и чужденци, но да са качествени 22-ма. Да, акцента да не пада върху съдиите, макар че сега видяхме в Ел Класико наскоро какво се случи там, нали, съдията излиза, реве, заплахи от всякъде, но това да речем е някакво изключение. Да. При нас е постоянно съдиите, нали, са под прицел, в вар стаечка хора бъркат по едни сайтове да гледат какво се случва и как могат да си докарат нещо допълнително. Смисъл, ние сме в някаква паралелна вселена живеем, ние се намираме на друга планета. Да, ние сме някъде много различно е. Но няма български фен, който не иска да отиде на един нормален матч и да си изкара едни 3 часа, не само със семейството. Аз много искам да заведам моето дете на стадиона, да си гледаме мачове по мъжки и след това да си вземе нещо, някаква екипче, примерно някой отбор, да си вземе шалче, да си вземе хапване, нещо да си се заради и да се приберем доволни. 3 часа без да ме притеснява дали ще литне някаква ракета на главата му или на главата ми. Аз затова не ходя на дербито. Аз не подкрепям нито един от двата отбора, но е все пак дерби. В цял свят дербитата са най-хубавото нещо, което може да се случи на футбола. Само при нас, когато има дерби, мен ме е страх да изляза от вкъщи. Защото не знам какво ще ми се случи. Това е много зле. Това е ужасно. Аз заради това не искам... Моите приятели ходят, ама те си подкрепят там. ЦСКА, Левски. Аз просто хем не подкрепям, хем е страх от всякакви такива работи и просто не мога. И това е. Сега, примерно, на последното, мисля, че не се беше случило нещо. Кой знае какво, ма те много ги бяха обезопасили тогава. Да. Но помня, че имаше някакво, се бяха мятали някакви ракети или какво беше. Наскоро пак, не последното, ма предпоследното, по-предпоследното. Нещо какво беше. Имаше и фенове нещо, едни срещу други от един сектор, пак имаше проблеми помежду си. Така че не е безопасно. Направих един кръг сега, с Маргаритка на матч. Това трябва да е всеки кръг, не просто един. Обаче, как да се случи? Не виждам, но то пак започваме от основите. Няма как да градиш нещо, ако нямаш основи. Няма как да отидеш на
стадиона спокойно, ако някъде да седнеш. Едни стадиони в Пловдив, виждаш колко време се правят и пак има проблеми на Ботев стадиона. На Ботев Толкова ли стадиона не можаха да проблеми, оправят този терен, бе, братче? Толкова ли, защо навсякъде по света гледаш изгладеничко, като с линейка, разбираш. Защо при нас не можем при нов стадион? Тук говорим за нов стадион, където милиони са вложени. Защо не можем да направим нещо, което да е така, да се изфукаме, да се вика пред света, да кажем, гледайте, имаме чисто нов стадион, най-доброто тревно покритие, трибунките бомбон, всичко излъскано, идваш, сядаш. Няма такова нещо. От тук да спестим, от там да спестим, от тук да приберем, от тук да приберем и то накрая отиваме, направили сме. И хубаво направили сте го, ама какво от това? Пак с проблеми. Да, пак с проблеми, защото ти отиваш, правиш го след малко, ама ни трябва да го ремонтираме. Ти току-що го направи, току-що си го пуснал. Сега казуса, къде ще играем с Испания. Ще играем на Васил Левски. Да. Кога за последно ходи на Васил Левски? Аз последно ходих на един мач на ЦСКА и Ботев. Миналия сезон. Миналия сезон. Да. Значи преди година. Грубо. Да. Аз мисля, че... Васил Левски е... Аз също дадах пример, където ходих за последно. Да. Малко по-отдавна ходих в А сектор с вестник. Да. На седалка. Васил Левски трябва да ти е лицето на българския футбол пред Европа. Най-големия стадион, 43 000 места. Пистата, нали, окей, там от едно време останала, няма да я махаме. Но то е, ти ако седнеш в сектор Г или сектор Б, отзад най-горе, ти трябва с бинокъл да гледаш, брато. Какво се случва на терена. Не дай си Боже нещо на другата врата. Ти няма го видиш. Няма такава конструкция. Няма, това е минало. Вече стадионите, тези, които се правят, нали, слава Богу, те се правят от всяка една гледна, от всяка едно място на стадиона да имаш добра гледна точка. Без значение седалката къде ти е. Бях в Памплона на стадиона на Осасуна, малко стадионче, 20 и нещо хиляди места мисля, че беше. Качва се точно на такава позиция, той е супер стремен нагоре, именно за да може този, който е най-горе, да не гледа с бинокъл, да се чуе какво става отпред, да го вижда се едно е така пред него. И наистина са го направили хората. Но това се, нали, влага се някаква мисъл. Васил Левски ще дойдат испанците, ще видят едно не знам, може би терена ще е хубав тогава. То, слава Богу, няма нали, концерти, няма капки по това време. Няма такива неща, няма да има, така че сигурно ще се погрижи добре. Обаче всичко останало, стадион е толкова стар, толкова вехт. Това е много вехт стадион. И това ни е лицето пред Европа. Супер. Голям, добре, ще събере повече хора. Сигурен съм, че има доста хора. Аз сигурно ще отида. И аз смятам да ходя. Да. Така че и доста му приятели също има. Така ще съберем една хубава дружинка да гледаме нашия национален отбор. Нали, отиваме и да подкрепяме. Отиваме да подкрепяме България. Точно така. Ние за това отиваме. Така че ще си изсипем там да подкрепим нашите лъвове. За другите два мача не знам. Там с Турция и с Грузия. Ти ще кажеш. С Грузия ми се иска да отида да видя един футболист, който много ми е така приятен на сърце ми е. Обаче... Започва с и завърша на Вич. Да, точно. За Турция не знам вече. Да, но ще отида на този стадион и ти просто си припомниш за какво става, но те може би нали, малко ще го поизмият, сега ще е минало лятото. Да, го поизмият. Обаче раждата и всичко останало, вратичките, които са от едно време. Феновете на Испания, какво ще си кажат? Те не знам колко ще дойдат. Не, може пък и да дойдат. Те си пътуват, те си подкрепят. Хората, ама аз бях на стадиона на Барселона. Не на Камп Nou, на сега, който... Сега дето играят. Да. Все му да барам името на този стадион. Нищо. Как ти иде? Бях на него... зависи живота от това, нали, в момента. Да, гледах миналия сезон Барселона Реал Социедад. Стадиона беше страхотен. Невероятен стадион. И ако хората, които отиват на този стадион, отиват на Васил Левски, аз не мисля, че те си помислят, че това е стадион. Това сигурно пред тях е някаква... Това сигурно е... Даже аз не мога да нарека и тренировъчен стадион. То не е нищо това. В сравнение с стадионите в Европа. Това е просто катастрофа. Абсолютна катастрофа. Просто много стар. Да. И това, че на никого не му пука, всъщност е най-страшното. Слава Богу, сега се прави стадион точно до Васил Левски.
Получава се доста добре, върви с хубави темпо. Аз бях малко И скептичен. аз бях скептичен. Нали, понеже като гледам как се строят в България стадиони и такова, То не е само викам стадион. сигурно, да, всичко както... Път се строи там. Аз откакто човек пътувам от Търново до София, аз не ми се случва един път да мина по Хемус, без да е ремонтиране някой тунел. Винаги отбиваме някъде друга. Да. Значи това са години. Аз години стават 20 години, откакто аз пътувам от този маршрут. Няма, враче, няма един път така да тръгна и колата да ми върви в права посока. Значи тези, не ги направихме тия тунели, бе, човек. Не ги направихме този път златен. Не знам какво става. Някакви хора какво беше там, където се сетиш, дигат градове за 5 години. Ние не можем да направим някакво тунела. Камо ли стадиони? Васил Левски, да се върне на стадиона, тъжно е. Тази картинка, която се случва там е неприятна, но пък малко по-страни като погледнеш, дай Боже след година някъде, може и да има нещо приятно за феновете на ЦСКА. Но аз вярвам, че дори да не си фен на ЦСКА, чисто от любопитство, би отишъл някой фен да види хубаво ново стадионче. Защото това вече си е събитие. Да има нов стадион в България, хубав събитие си е. Да, аз бях отишъл на стадиона на Ботев малко след като го построиха. Така? То не беше малко след като го построиха, беше в началото на този сезон, там като играха за Европа. С Марибор бях отишъл и след това с Панатинайкос на 2 пъти. Ма той стадион е хубав. Мисъл чисто като стадион е прекрасен. Наистина ми хареса. Просто това с тревата се беше случило след това вече към... Може беше сезона беше почнал и бяха си изиграли няколко мача и бам, тревата приключи. Беше, да. Беше аз даже не помня дали мисля точно на него, на този стадион някакъв матч нямаше дъгичка. Нямаше, да. Аз понеже ги следя Ботев, понеже са ми малко по-приятни. И точно там беше. И на стадиона на Ботев нямаше. И тук отново се чудя защо и как може да бъде... Нали, това е малък елемент, детайл. Нали, това няма ти наруши матча. Ама, чисто, чакайте бе хора, тук някакви правила, дайте да си подредим къщичката. Тази хубава реплика си подредим нашето тук. Кой, защо и как е допуснал такова нещо да се случи? Малко, дребно, но е много важно. Има правила. Така е. Една дъгичка. Добре, няма кой начерта една дъгичка. Някой ще каже, сега за една дъгичка. Добре, де. Една дъгичка. Няма ли кой начерта да дръпне там? Стига. Няма ли наистина толкова ли не ни пука за вида на продукта? Защото това е продукт. Българския футбол или българското първенство навсякъде по света футбола вече се е превърнал, знаеш вече колко е комерциално и как от всичко се изкарват пари, колкото повече реклама има, нали, толкова голяма е шанса да идват приходи, фенове хора да гледат мачове. Това е продукт, ти продаваш вафла. Така? Образно казано. Кутия с вафли. 16 вафли има вътре. И тези 16 вафли, колко от тях мога да ги продадеш, да ги пуснеш на пазара? Реално погледнато. Колко от тях стават за ядене? Ти ако нямаш хубава опаковка, ще я подмиеш. Ако ти е смачка на вафла, отиваш в магазина, смачка на вафла. Ще я купиш, няма да си я купиш. Да. Отворена наполовина, изядена. Сори, ама нямаше време. За кое няма време? Да. Какво съм от вафлите няма захар. Сори, нямаше захар. Това ни е продукта. Как няма захар, човек? Купувай. Ще купиш и няма да купиш. Една вафла 14 години поредни си е най-търсената. Ма хубава, не хубава, това е силна, слаба. Погледни в момента, няма отбор, който реално да скочи на Лудогорец. Всички казват, Лудогорец, нали, тук е редовното за феновете, те там, нали, само те са шампиони, добре де. Айде някой да ги събори. Няма кой. Там е проблема, че просто не се вика да се мотивираме така, младите да видят различен шампион. Нали, дори от това. Ти да видиш различен шампион. Да. Те заради тебе да дойде някой да поиграе. Няма. ЦСКА беше толкова близо. Беше, да. И Торицов не успя. Защото ако ЦСКА си беше взел този матч, аз съм сигурен, че ЦСКА ще е шампион. Да, нямаше какво да се обърка. Нямаше. Обаче няма, врач. И Лудогорец отново.
Нищо против този отбор. Там си е проект вече. Нали? Това си е Да. отбор, който купува футболисти, това ги продава на много голяма печалба и си работи проект. Там си работи. Каквото и да говорим, каквото и да казваме, работи си. Но продукта български футбол, какво да изпъкнем? Кое да изтъкнем? Няма, само лоши неща. Ще ти кажа, че този сезон имах някаква съвсем мъничка надежда. Беше точно до зимата. Малко преди края на първия полусезон. Имах някаква надежда, че Ботев може да направят нещо. Ма беше супер малко, понеже в Европа мачовете бяха супер. Началото на сезона беше супер. Сухи мрежи, голове. Сега бяха 1-0, 1-0, ма си вървеше. Да. Имаше си кой да вкарва. И какво стана по едно време? След края на първия полусезон. Стана това, че го прекратиха много бързичко този проект. Mm-hmm. В кавички проект, защото не съм сигурен те колко са имали такива идеи да стават. Защото Керкес се оплака. Оплака се, че няма кой да му помогне. Защото той каза, аз искам да се боря за титла, няма кой да ми помогне с това. И каза, че след края на сезона, този сезон ще се опита да направи всичко възможно Ботев да влязат евентуално на петото място, мисля, да се борят за някаква Европа уж. И след това си ходя, защото просто никой не иска да ми помага за титла. И това е. Там... И да изпуснеш Керкес, който е един от Ти беше написал пост, който според теб Керкес... Беше казал, че Керкес според теб е един от най-добрите тренери в лигата. Продължавам да го твърдя. Точно така. И да изпуснеш ти такъв човек, защото просто нямаш амбициите. Тук проблемите станаха и заради забраната собственика. Също и това. Идва и то в някакъв момент, нали, това цялата енергия, цялата изтича. И как мога да влагаш в нещо, в което имаш забрана да ходиш до него, примерно. Така че, за жалост, Ботев в голяма мъгла ми е обгърнат и цялата тази ситуация. В момента и яд ме, защото аз не си смятам, че треньорът е супер кадърен и спряга се за ЦСК, доколкото видях информация на доста места. Не знам дали няма се получи нещо. Примерите са доста. Веднага се сещам за Бруно Крапович, който помням какъв отбор беше направил в Локомотив, отиде в ЦСКА и много бързо беше махнат. Да. Томаш, ако помниш, след като дойде по какъв начин дойде в ЦСКА, чакан, сега в момента не знам дали в момента все още е там, когато пускаме епизода. Да, но може и да не е там вече. Но много от феновете са крайно против него и срещу него. Така че не знам и какво ще случи с Керкес, но това, което направи той с Ботев е достойно за уважение и ме яд мен лично също, че последва този срив. Защото това си е срив от всяка. Те видя по какъв начин Ботев те нямаха победа толкова време. Да. След подновяване на шампионата. Черно море също огромен спад през пролета. Там според мен се дължи на нещо много по-различно. Обаче... не знам. Но само Левски, по думите на Хулио Веласкес, се представя добре. Този треньор, който също е доста интересна личност. Така е. Наскоро беше казал да погледам апликациите, къде се намира Левски. И той е спокоен, че Левски върви в правилната посока. Не знам дали лескарите обаче. Макар че Арда последно време това, което видях от тях, това, че налагат българи и че бият с доста сериозни резултати. Бях погледнал 3-4-5 на 0, на 1, на 2 там. Вкарат много голове. Играят с много българи. Даже вчера също Левски изяваха с 11 българи на май. Доколкото гледах. Ти ще кажеш. Аз съм го следил точно колко беше. Аз също не ги следил. Много просто видях, че понеже ми беше интересно, точно защото бях забелязал, че играят с много българи и ми беше интересно да видя срещу Левски колко българи. Аз май бяха излезли точно с 11 българи. И след това бяха пуснали там двама чужденци. И това беше. Което е супер. Да. И Арда се развива. И да носи остане така. Че то след това те ли бяха объркали? Те. Да. Те бяха точно. Нищо случва се. Сега, да, стоп, нали, то пък не може. Това, виж,
И, нали, то вече случва се. Ние тук си го гледаме хумористично. Представи си го това на Бернабеу. И излиза излиза някъде този диктора и казва, така и така легенда на клуба починал. И всички стават, изправят се такова. Представи си как може това да се допусне. Къде е комуникацията при нас? Мисля, кой е казал, кой е разбрал, било объркано, той като този пък живял на същото място, уж нали да почетем човека, то го направихме, го пратихме другаде, да, то отиде миличкия. Той човек на следващия мач ще стадиона да го видят. Ами жив е човека. Не, то е страшно. Имаше някъде, ми попадна някаква история, не помня къде, но разказ някакъв. Приятел негов на въпросния Петко, нали, те са били заедно преди малко. И то отива на стадиона, легенда на Арда се прибира. И казва, вика, нали, съобщава да станем, нали, да почетем човека и вика, аз знам, че си жив. Ти си тук. Обаче, вика, трябваше да стана, нали, да не си за тук, че не те уважава. Иначе, вика, нали, знам, били сме заедно, такова, чухме се, обаче, вика, трябваше да стана, защото всички казват, станете. Ужас да го почетеме. Но така де, това нещо при нас си го приемаме за явно нещо нормално. Знаеш, не знам ли помниш преди време, мисля, че с Царско село имаше една неприятна случка. Футболист тръгва да бие дуспа, собственика влиза на терена да му каже да не бие дуспа. По малко по-така агресивен начин да го каже това нещо. И има го, това е, нали, мач от А-група. Да. Има го заснето цялото нещо. Те бяха в А-група. Да. И това нещо се случва при нас. И аз бях преди година и нещо бях в Испания и с хора от Ла Лига. Нещо си говориме и викам, чай да ви покажа, нали, при нас как се случват нещата. И показвам видеото и, нали, този човек, който викам, това, истински мач ли? Викам, абсолютно. Към истински мач, просто този футболист, който трябва да бие дуспа, не трябва да бие дуспа. Поради една или по друга причина. Той не трябва да вкара, ако трябва да вкарва дуспата, той не трябва да бие дуспа. Ужас. Обаче явно си е наумил, че нещо иска той и собственика на клуба или президента, не помня точно коя му беше позицията, отиде на терена да му каже, че не бива да прави така. Мале, това не си го спомням. Ами, ще ти го пусна, после ще го припомниш. Добре. Беше доста интересно. Беше и те хората, нали, викат, но това е истински мач ли? Викам, да бе, хора, истински мач. Така че и това го имат. Нормални неща за българския футбол. Четвърти път се връщаме на български футбол, макар че си бяхме казали не. Обаче виж как си ни влече пак натам. Аз ще си поговорим с теб за Шампионска лига, за серия, за Висша лига. До никъде няма да го докараме, приятели. Да ги видим малко по другите лиги, да ги видим в апарат как са, що са АО. Значи в Италия Ювентус страда. Игор Тудор, надявам се, не. Иска ми се да е Конте, не знам дали ще се случи. Синтезирано. Милан и те страдат с моите... Милан, да, те са твоите. Ами те са от Италия моите. Сега, аз понеже от лигите си имам така по един отбор, който си предпочитам. Сега, главният отбор е Челси. Там вече Еден Азар ме запали много жестоко по Челси. И след тях от другите лиги си имам така по един отбор, който симпатизирам. Както ти беше казал там за Челси, че имаш за Борусия, Дортмунд ти харесват също така. Нали така беше? Да. Защото и при мен е Борусия, ама там е по други линии. Там. Какви други? Еми бащата много ги харесва. Той е легенда на Борусия. Не. Чакай, викаме, тук имаме. Не. Той много ги харесва просто, понеже Марко Ройс много харесваше и там Борусия. И понеже много гледаше мачове и аз покрай него гледам мачове. Борусия много ми харесваха. Също. Да, Милан също този сезон са по картите. Макар че поне сега са на финал за купата. Може вече да са го взели този финал, ако евентуално го вземат, да много го вземат. Защото епизода ще бъде качен последната събота на май месец. Така че ако си говорим в момента, най-вероятно си говорим за стари събития, да не се чуете. Ние ще поговорим и за събития, които се надявам вече да са се случили тогава. За тях малко по-късно. Ювентус, както каза ти, са в малко по-деликатна ситуация.
от няколко години са в деликатна ситуация и тази деликатна ситуация, тя не спира да бъде деликатна. Очаквах този сезон малко по-голямо раздвижване. Не се получи. С Мота определено Ювентус по-скоро изглеждаше някакъв средняшки отбор, който е щастлив, ако не загуби. Нали, може и да не спечели, но поне да не загуби. И това се превърна в някаква константа. Много, много равенства, прекалено много равенства за отбор като Ювентус. Нещо, което аз не съм свикнал да се случва, да го преживявам. И откровено си се ядосвах доста. Сезона спокойно може да кажем, че влиза в графа нулев. Не знам Шампионска лига дали сме успяли да стигнем, но не съм сигурен, че дори да успее този отбор, ще бъде много заслужено. Предвид формата на отбора през цялата година, през целия сезон. Така че не много приятни емоции от старата госпожа. За мен. Челси, ти ще ме разбереш, защото предполагам и при теб, макар че Челси има доста проблясъци през сезона, все още към момента на записване е в Европа отбора. Да. Много е вероятно да спечели турнира. Сега гледай, отпаднали се, ние тук си говориме, нали? Много вероятно, да. Така че имат сериозни шансове. Кол Памър нещо ми се позагубил доста време. 17 мача няма гол. Аз бях на мача, в който даже пропусна дуспа срещу Лестър. Срещу Лестър, да. Да. Викам, тук сега, супер, извадил съм телефон, снимам и в един момент спрях. Първа изпусната дуспа. Да, заради мене. Не трябваше да хора. Така че в Англия там шампиона е ясен. Там е ясен. Да. Поздравления на всички фенове на Ливърпул. Живи и здрави. Днеска даже би трябвало вече да стане ясно. Точно днеска мач с Тотнам. С Тотнам, да. И сега гледай как Тотнам ги правят триумва. Така. Хетрик на Сом. Примерно. И като почне една серия, загуби. Че те след това играят и с Челси. Всичко ще ги много ще страна. Няма. Аз даже с едни приятели, нали, шегата, що мразя Ливърпул, с едни приятели даже се... Аз да почне епизода, между другото, ама си викам, няма, защото всеки така почва. Викам, няма вече да е толкова оригинално. Не, то всеки път е човек, аз където да отида, първият въпрос е защо мразя Ливърпул. Аз не мразя Ливърпул. Всичко тръгна от там, че в шампионския сезон на Ливърпул, предишния, не помня, бях направил, нали, естествено аз гледам да отразявам всичко обективно, старая се. И не помня какво точно се беше случило, но някакви постове, които, нали, докато Ливърпул не стане шампион, аз не мога да ги нарека шампиони или такова някъде, просто примерно Ливърпул прави някакво равенство и аз го правя пост, нали, че Ливърпул не успя да спечели или нещо такова. Или си кой отбор измъкна точка от Ливърпул. И явно феновете на Ливърпул в този момент започнаха да ми се дразнят на това, че просто казвам, Ливърпул не успя да победи някой друг или някой да открадна точка от Ливърпул или нещо такова. И оттам тръгна това. Аз трябва погледнато нито мразя Ливърпул, нито имам нещо против този отбор. Дори напротив, точно това бях трябвало да казвам, че за парада сега шампионския, даже обмисляме, нали, с приятели да отидем да се включим, да видя, нали, защото чисто като фен, не подкрепяйки явно някой отбор в дадена лига, чисто като фен на мен ще ми бъде интересно да видя емоцията тези хора. Защото там емоцията, конкретно в Англия, е наистина много сериозна, много голяма. Там е празник. Много, абсолютно. Там е голям празник. Покрай фен клуба на Манчестър Сити сега попътувах доста, много са готини пичовете, между другото. Има фенове на Ман Сити в България и са готини, да. Не са еднорози, за пореден път ще кажа, съществуват, виждал съм ги, готини са. С тях пътувам доста по мачове и мога да видя какво е усещането на мач в Англия. Бях на финала миналата година на Уембли срещу Ман Юнайтед. Ман Сити, Ман Юнайтед. Да видиш точно за това, което си говорим, фенове на два отбора, врагове, един до друг. Това го има навсекъде, само при нас го няма. Да речем, те са имали трудни периоди в Англия, но в момента може спокойно да си с
екипче на Сити или аз екип на Юнайтед, да сме един до друг, да си ходиме, да си подкрепяме отбора, да си пея колко велик е Юнайтед, ти да пееш колко велик е Сити или обратното и въобще да нямаме проблем след това да седнем след матча и макар, че Юнайтед спечели тогава, да изпием една бира, кажем, тази година не струвате, ти я кажеш, ви цъфнали та вързали, на здраве и кой откъде е. Това тук при нас липсва. Аз ти, ако си хипотетично фен на ЦСКА, аз на Левски, да седем ти кажа, вие не струвате, леле, стане скандал. А реално погледнато може наистина да не... И този сезон, реално, ако отборът ти не върви и аз ти кажа, пич, не става, и ти я кажеш, ми да, не става. Не. А вие пък ви сте. И почва. Да. Което на мен това малко не ми харесва. Не малко, даже доста, обаче, в крайна сметка, не мога да променя нищо. Мога да се опитам по някакъв начин, чрез това, което правя в моя канал, да се опитам да бъде малко по-позитивно и да подканвам хората и въобще феновете да бъдат малко по-уважителни един към друг. Но до там аз нямам повече сила и власт да променя мисленето на никого, за жалост. Ако от самия него не дойде, разбира се. За пети път се връщаме към български футбол. Да, ще ги направим 10 до края. Ние днеска ще записваме до 10:30 някъде се очерта. Аз си споменах, че има един урок такъв, ама... Урок ли имаш? Аз тъщата има рожден ден, аз пък днеска ще ходя супер. на банкет, на ядене пиене. Аз така сина ми, оня ден, сега тъщата, после майка ми, пък и тя има рожден ден. Да не ти кажа. Все по празници, колко пари отиват, майко мила, после се чудим какво да правим. Но така е. Те върна. Върни ме. Пак ще те върна. Имах идея. Ти най-вероятно си го правя в твоя канал, просто вече не си спомням аз, понеже следя много ютубъри и много хора, които правят така за футбол видеа. Та може да си го правя, най-вероятно си го правя, почти съм сигурен, даже може да съм го гледал това видео, да направиш една историка от футболисти, които ти си гледал в Ювентус и си изключително любими. От които си гледал, не... Да връщам насам там. Да. Правил съм Dream Team на Ювентус, от които съм гледал. Ще ми е много трудно да сгубя 11, но що па да не пробваме. Аз няма да ти помагам, понеже не мисля, че съм обективен, нито съм гледал и толкова много, така че си ти тук. Добре, значи... Не знам дали те сгащих неподготвен. Много неподготвен ме сгащи, ама то само ти да си ме сгащал неподготвен, аз обикновено навсякъде отивам неподготвен, така че да се излагаме. Дай да се излагаме, като се излагаме. Буфон на врата категорично. Защитници със сигурно бих сложил Канаваро, Киелини и Монтеро, разбира се. Пао Монтеро, ще съм човек по-малко, от 300 минута. Червен картон, айде. Не, шегувам се. Но да, Монтеро, Канаваро и Киелини. Да. Сега, по защитата започваме ляво Недвед. Задължително. Много се чудя. В центъра Давиц. Мисля, че... Давиц. Добре. Давиц е брутален. Зидан бих сложил също в полузащитата. И сега отдясно. Отдясно не знам дали да не сложа Каморанези. Не знам дали го помниш. Не. Да, не го помниш. Той пак е от моментите, в които започва да гледам тогава Юве, така че това е. Това е човек. Така че тези четиримата. Ако също Видал много ми харесваше от тези, които гледах. Пол Погба първи му престой. Да, тази история беше малко. Първи му престой Пол Погба също може би трябва да се отчете. След това допинг, след това какво ли не, контузии, работи, проблеми, да. И оттам... Той дисциплината имаше малко проблеми. Не само... Бали? Да, разбира се. Нападението е лесно. Нападението със сигурност Кристиано няма как да не го сложа. Дел Пиеро също някъде да не го сложа. И сега тук много се колеба. Тевес много ми харесваше как играе, но може би Трезеге. Ще си сложа, да. Без Дибала. Ще си сложа... Без Дибала, да. Без Дибала.
Така че Трезеге. Си Добре. сложа. Това ми е състава, който ми допада. Естествено има още футболисти. Има много футболисти, които си струва да бъдат отчетени, но със сигурност не бих сложил Златан. Не би сложил. Нормално там. Макар, че е страшен футболист, но не го свързвам с нищо хубаво в Юве. И той по-скоро се свързва с други отбори в Италия. Аз изобщо не го свързвам с Ювентус. Всеки път, като чуя Златан, никога не го свързвам с Ювентус. Знам, че е играл там, просто не го свързвам го с... Златан, като го чуя, винаги се свързвам с Юнайтед, може би с Милан дори, въпреки че сега последните години игра в Милан. Да, той преди това Интер. Това са може би отборите. ПСЖ. Нито Барса, нито Интер. Не го свързвам много с тия отбори, въпреки че е играл там. Юве като стана трансфера от Аякс, от Аякс го за Ювентус супер много се зарадвах, аз честно казвам тогава, защото аз тогава играх и много FIFA. Да, добре. Да, аз бях много запален на тема FIFA. А само преди да продължиш, за треньора да кажем кой ще сложиш. Конте. Конте? Да, нали от тези, които са така преснички. Конте ми е... Няма да е Алегри. Конте ми... Не, Алегри не. Няма да ми е Алегри. Конте... Много ми се искаше Конте да се върне в Юве. И все още искам. Нищо, че там имаше едни обиди, едни пръсти летяха към други, но се надявам. Много е звяр. Конте е звяр. Така е, да. Не знам дали успял да пребори в момента Интер. Да, аз много се надявам да я пребори Интер. Предполагам, че и ти се надяваш също. Как бе, човек? Моля ти се. Аз помня сезона, в който Челси стана шампион с Конте. Той Конте, където и да отиде, единствено в Тотнам не успя да направи нещо. Той в Тотнам и Мориньо не успя. Да. Пък който и да отиде в Тотнам пропаде. Може пък по стеко го Сара е взел Лига Европа. Не знаем. Но аз не го виждам. Някакси не го виждам по стеко го е взел. Да се случи там. Но пък аз тази година видях една от малко бей на Тотнам в Европа. И въобще сезона им беше много хубаво. Така че това като треньор континю. Добре звучи. Чух доста играчи, които съм гледал, които ги знам, то за това, да. Малко по-назад, ако се върна, не мога. Нали? Аз и Зидан съм на ръба, но дет се вика, фанах някакъв момент с него. Това е. За Dream Team на Юве. Много е трудно да подбираш. Аз доста често правя такива видеа при мен. Да, знам. И когато поканя някой, го подготвям. Нали, за да може да помисля, това е да, нали, естествено винаги има сега как може да не сложиш този, да не сложиш онзи. Да. Нали, сега какъв е толкова Моранези, можеш там да дръпнеш, примерно Роналдо да играе, нали, на тази позиция ще се справи перфектно. Така че изненадващо е. Но пък това си има отбор. Всеки има право на мнение. Това е нещо, което трябва също да го отчитаме винаги. Всеки един има право на мнение и е хубаво да приемем това, а не да му налагаме нашето мнение като най-вярно, правилно. И така нататък. Така. Ще върнеш и към българския футбол или не? Няма да вършим към български футбол, няма да продължаваме към български футбол. Ти тръгна нещо за FIFA да говориш. Играех много FIFA тогава, да се върнем на Златан. Да. И много ми харесва, той беше много, много добър и като дойде в Юве, викам, какъв нападател дойде, супер. За жалост не се запомни с нищо, кой знае какво. След това Юве, като отиде в серия Б, то отиде някъде другаде. И така. Така че Златан, сори, ама не ми е никога страхотен футболист, разкошен. Какви ли не, даже един от любимите ми голове изобщо е негов. Една задна ножица. Да. Ще не мога да се отрече какъв е звяр. Обаче не ми е любимите. Добре. Ще да те питам нещо и забравих. Как може? Не, дай нещо, точно. Дай нещо за кое? Дай темата си. Дай ще пробвам да позная. Пак беше за Ювентус. За Ювентус. Кажи. За Влахович. Влахович също е едно от разочарованията, които преживях с него, защото много ми се искаше да се превърне в онзи голмайстор, който Юве нямал доста време и ми не стана.
И той си го има това, има си този характер, има си тази сръбска дума да използвам, да не е толкова лошо пред камерите. Носи си в него този темперамент, Така. дето като си каже, не е пътен на твоето и не става на другото. Естествено, отбора страда от това понякога, когато си е така леко по-изнервен, позволява емоциите да вземат връх. Пълни глупости говоря в момента, за да не почна да се ядосам много, но когато започне да прави инат и да се държи като едно сръбско, нещата някак да се получат. В матча с Лоу, който изгледах на живо, вкара 2 страхотни гола, което е Евала, но там насетне много му е криво, бате. Някой път като не тръгне, ти го гледаш, той се самоизключва се от играта, нищо не върви. Отделно като се е скарал и с някой треньор, защото той е много вероятно да се случва това. Доста често някакви конфликти такива и като не ти тръгне от никъде нищо, като не върви, ти като си инат като магаре и става това. И е без централен апарател. И без централен апарател, какво правиш? Нищо. Така е. Без централен апарател трудно е наистина. Да. Челси ги видях този сезон с Джаксън, който в началото тръгна добре. Впоследствие не продължи толкова добре. Видя се какво да нямаш централен апарател. Той се те феновете на Юнайтед може би най-много усещат. На Ман Юнайтед. Да. Защото те уж имат на хартия, имат нападатели, обаче малко страдат и те. Доста. Да, макар че аз го харесвам Хойлунд. Голям Хойлунд ще се оказа този трансфер. Да, така е. Сега аз не съм фен на Юнайтед, просто в началото като дойде го видях, че момчето се опитваше, наистина харесваше ми начина, по който играе, опитва се да я вкара тази топка, опитва се, просто нямаше късмет в началото, по едно време взе, че тръгна. Да, имаше период, където почна да вкара. И сега вече е още по-зле. И после от началото, че той в Шампионска лига поне се беше разиграл, беше вкарал супер много голове. Европейските мачове му вървеше. В Англия просто. Те Юнайтед, виж, този сезон са така. В Англия дъно, пък в Европа някакви обрати. Да се стане шампиони, сега тук и Хойлунд, държиш Хетрик на Хойлунд на финала срещу Тотнъм, представяш? Абсолютно. Сега му тръгва играта, играч на месеца, той вече на сезона няма как да стане. Да. Обаче такова, хетрик в финала и ние тук увисваме като прани гащи. Защото Хойлунд не става. Ако не става, той донесе купа и титла. Титла не, този сезон, но поне купа. Купа, да. Титла, евентуално другия. Евентуално, много евентуално. По-скоро не. Ако наморим му дадат да си вземе играч, с които знае какво да прави, може и да му се получат нещата, ама му трябва повече време, според мен. Трябва му време. Със сигурност му трябва повече време. Но в тези отбори, оттам и до големия проблем в тези отбори, там не ти дават време. Да. Там няма иска се от днеска за днеска. На Артета му дадох. И слава богу, че му дадоха, но те Арсенал в един момент толкова бяха миличките, приели, че трябва тук да се направи нещо и трябва да сме търпеливи, защото и той имаше много тегав първи сезон. Да. Много, но пък ето, че проработи. При Клоп също беше, докато е този преход от отбор, който не приличаше на това, което изгради Клоп. Със сигурност аз даже наскоро пак ми попадна отбора, който е поел тогава. Да. И да не сторката, като погледнеш и като сравниш какво изгради и в момента Слот ще стане шампион. С готов отбор. С готов отбор, той да речеме сега, че и той има някаква заслуга, разбира се, за титлата, не отписваме всичко, обаче човече в сезон, в който Ман Сити не прилича на себе си. Арсенал грешка след грешка. Нотингъм, който предния сезон се бори да не изпадне, сега ти е в петицата беше, в четворката. В този сезон Ливърпул да стане шампион, защото той реално погледнато отбора дръпна толкова сериозно и няма онази победна серия, която Сити правеше предишни сезони. Защото ти вече помниш, нали? Помня, Като кажа дай от февруари и Сити не пуска гъста. И всички отбори наоколо почват да издишат. В момента няма. Ливърпул, наистина този сезон, така му се посла на Слот да стане шампион, за което Евала просто
дойде си в точния момент. Другите отбори леко слязоха надолу. Контузията на Родри няма как да не се отчете. Холанд и той започна ударно, след това суша и контузия. Гвардиола се разведе и ето, Ман Сити от всякъде там обвинения летят, които не знам дали вече някой се е произнесъл какво ще стане с този отбор, но Сити определено слезе много надолу. Така че Ливърпул, шампиони, титла, Слот щастлив, Салах остава, Ван Дайк и той, тренд в Реал Мадрид. Най-вероятно няма да остане. Най-вероятно към този момент ще ходи на Бернабео, където пък ще има нов треньор, сигурно. Заговори си за Шаби Алонсо. Да. И аз мисля, че е доста добър вариант. За клуб, което няма да се случи според мен. И аз мисля, че много е далеч от истината. Много е клуб да отиде в Реал Мадрид. Невероятно мисля. Просто някакси не го свързвам. Няма как да го свържа. Но, ако Клоп отиде в Реал Мадрид, ще станеш фен. Не, така няма да се случи нещата, но според мен Арнолд не на 100, на 200% ще отиде в Реал Мадрид, ако Клоп отиде, но това няма да се случи. Аз мисля, че вече Трент си е взел решението. Мисля, че следващия сезон просто ще си бъде там. Това като с Килиан Мбапе, там сагата продължи малко по-дълго. Там продължи 2-3 сезона. Да, там просто продължи много, но ние не искат да го пускат. Там имат финансови възможности. При Ливърпул май е малко по-различно, доколкото знам от фенове на отбора. Така че мисля, че Арнолд ще си бъде част от Реал Мадрид следващия сезон. А колко ще им помогне вече? Ще видим. Те там ще трябва да се подмлади малко. Става господин Модрич, мисля, че и той ще поприключи. Така че ще трябва да се... Не знам и с Винисиус дали са се разбрали, защото към този момент не са. Да. Винисиус има много сериозни претенции за нов договор, финансови. Ако Реал Мадрид кажат ето, ще се случат нещата. Въпросът е да кажат. Макар че аз след този сезон, който направи Винисиус, някакси не го... То след златната топка му струши всичко. Добре, мисля, че трябваше да вземе той златната топка. Защото аз не мисля. И го бях казал тук в един епизод, че не мисля, че Винисиус... Аз ще го кажа така. Ако трябва да гледаме правилата и всичко, което е като изискване към един на златна топка, Родри покрива от всякъде. Така че си е заслужен от всякъде. Няма за какво да се хванеш, да кажеш, това тук не. Защото Шампионска лига може би, нали, там да кажеш нещо. Да, но пък при доминацията на Испания на европейското, ключовата му роля за тази титла, той стана играч на първенството. Сити, видя се с него и без него. На какво прилича отбора? Халфа линия. Той имаше една поредица такава, в която Родри, когато е на терена, Сити нямаха загуба. Сити нямаха, да. Точно така. Така че изключително фундаментална фигура за този отбор. От друга страна имаш Винисиус, който също немалко успехи. Шампионска лига. Винаги това влиза в уравнението. Така че и той също, ако трябва да сравнява, проблема е с Бразилия, че направи нищо. Но ако трябва да вадим аргументи, един и другия си като чекчета, нали. Това е изпълнено. Така че за мен може би една идея наистина наклони везната към Родри. Проблема е, че тази награда в последните години до голяма степен си е маркетинг. Представи си, Винисиус взима златната топка, футболист на Реал Мадрид, нали, там битката му с расизма, нали, колко по-ударно е това. Винисиус, атакуващ футболист, нали, младите футболисти, които те първо прохождат, ето го идол, ето тук момчето, което се бори срещу всички, отделно, че бразилец от колко време не е взимал златна топка. Супер! От чисто маркетинга гледна точка Винисиус ще бъде по-добре, защото Родри, черноработника, човека, който без него отбора увисва, обаче отбора, когато бие, други са напред. Нали? Други излизат нападатели, Холанд излиза напред. Да. Той блести. Да. Така че по-трудно за забелязване самия Родри. Рекламата също не е чак толкова, колкото ако беше Винисиус.
Всички бяха полудяли, нали. Ти помниш, предполагам си обърна внимание всъщност, как пуснаха, кой беше спонсора, не знам, бутонки негови специални. На Родри, да. Не. На На Винисиус, да, те бяха подготвени. Бе, всичко отиваше към Винисиус. Всичко аз до сега, през всичките тези години, аз не помня да е имал вариант, в който 5 дни преди церемонията да излезе име на победителя и в последния момент да е някой друг. Излезе ли име? Значи той. Това е. Говори за Винисиус, те, нали, бутонки пуснати, какво ли не, и в един момент, Родри. Реал Мадрид няма пътувал сутринта, се разбира. Чакайте, тук нещо има. Да. Така че за първи път се случи нещо такова, някакъв шок беше. Но там едва ли ще разберем какво точно е станало, защото това е станало в последния момент, за да може, нали, Реал да... Защото ако се знаеш една седмица по-рано, много рано ще се знае, че Реал няма да ходи и всичко щеше да се разчуе. Щяха да раздухат това. Да. Нямаше да е предния ден, сега както беше, нали, за Ел Класикото, за финала за Купата на краля. Предния ден излиза, ние искаме да смяна там други съди или искаме извинение и няма да ходим на финала. Това е едно. Ма за златна топка, церемония и всичко там трябва да се разбрал по-рано. Най-малкото, нали, те звънят да кажат на победителя така и така, да е готов от това, което знам. Да, за организиране на церемонии. Нали, няма как победителя да разбере когато е свързано с някакъв тип реклама и всичко. Разбира се. Да. Трябваше. Разбира се, сигурно си. Аз така съм чувал, че му звънят на случая на кой ще му дадат златната топка. Преди това да се подготви, защото все пак и реч трябва да кажеш някакво, доколкото съм... Трябва да кажеш зад нещо. Не може да отиде. Големите церемонии не се разчита много на импровизация. Големите събития също на импровизацията много нали, не е окей. Когато искаш да ти е както трябва. И, нали, ако трябва да се върнем тук, спомена малко по-рано за Гришо и това, което стана с Джокович, нали, там има едни хора, които решават какво да стане, каква музика да се пуска и движенията на своя глава трябва малко да ги ограничиш на моменти. Но да не се връщаме към... Там няма нужда да се връщаме. Да. То вече е далече от... То такава лудост беше. То целият свят, то не целият свят, ма цяла България тук за това почна. Тук то застанах, имаше веднага, разбира се. Цялост нямаме друга работа. За други по-важни неща, аз ти мисля. То акцента за този матч то отиде на там. То не беше... Не беше главната идея, за която точно бе направена, което беше по-тъжно там. Пак тъжно ще говорим. Да, връщай към веселото. Към веселото, то не знам колко ще е весело. Ще я те питам за Шампионска лига, понеже, значи, в момента не съм сигурен кой. Края на април сме, 28-ми. 27-ми, не съм сигурен точно. 26-ти, 25-ти да кажеш, никой няма да разбере. Да, не, ще разбере, защото ако днеска играят Ливърпул, ще разберат. А ние сме нали, трябва Ливърпул, Тотнам. Трябва да каза го малко по-рано, 27 април. 27 сме днес. Да, така. На 27 април знаем само полуфиналистите за момента. Арсенал с ПСЖ, Барселона с Синтра. Да. Най-вероятно, когато този епизод, аз съм убеден, че матчът вече дори финал ще е изигран. Но въпреки това, ние все пак няма как да не споделим кой според теб мислиш, че ще стане шампион в Шампионска лига. Аз мога да ти кажа кой не искам да стане. Аз също мога да ти кажа кой не искам да стане шампион. Те са два отбора, които не искам да станат. Аз един. Другите, който иска, просто един не искам. Но като изключим Интер, отбора, който искам и всъщност който мисля, че ще стане ПСЖ. ПСЖ? Да. Сериозно? Ами да. Ще шокираш, ти Барселона ли клониш? Към Барса ли клониш? Барса. Върни се. Не мога, че комплексита. Да. Ти си ме сложил на Барселона. Аз съм те сложил, той си викал, сега ще каже Барса, ще стане добре. Се получи. Боже, ти си ми послал нарочно тук да има... Аз тръгвам ПСЖ. Боже, арабските пари, къде се издъних и аз при шейховете? Ужас! Не, виж сега, ПСЖ и аз много ми харесват как играят този, наистина много приятел отбор. Просто Барселона са ми прекалено доминиращи някакси. Това ако някой ми беше казал, че преди половин година, ако някой ми беше казал, че за поител Шампионска лига ще кажа ПСЖ, може да ходя да се гръмна от някъде, да скоча от някъде, да ходя да се застрелям. Но
Предвид мачовете, които направи отбора след Нова година, Мгм. защото те пък преди Нова година бяха и те долу по ниските етажи Бяха, в те двамата основната се схема. класираха за Да, следващите кръгове. Там. но оттам насетне, след Нова година, не знам какво се случи, но този отбор заигра като отбор. Много. Много. Това, което направи с Ливърпул, ПСЖ, във Франция. И въпреки Беше това много- загуби. Загуби при матч, който доминацията беше От първото до последното. потресаща, да. След това мачове срещу Астън Вила. И казвам мачовете, защото първия матч битка, втория матч при 2-0, като че ли ПСЖ си реши, че приключи. 5-1, спокойно, пичове, вървим напред. Та оттам дойде леко треперенето на края, та Донорума трябваше да разтяга като лукум на края. Но смятам, че ПСЖ сега, проблемът е, че идва Арсенал. Ма по-друга страна, що да е проблем? Защото ако беше я Барса, я Интер, там ще е много тегло, защото Барселона виждаме по какъв начин играе и печели. И едно феноменално момче, което на тия години не знам какво да кажа. Откъде дойде този талант? Нямам обяснение. Само прическата, дето сега си я направил малко ми е странен. Да, вчера помня на лойфа няколко пъти я спомена тази прическа. Човек, спагети на главата. Защо ти е, за какво ти беше? Но след това, после сложи два чифта очила и се оправи. И се оправиха нещата. Интер също смятам, че ще бъде много, много труден съперник, ако се беше паднал, докато Арсенал отворено играе. Вече те там и едните и другите нямат мисъл за титла. Няма, да. Да, няма какво. Така че се хвърлят се изцяло Шампионска лига. Но това, което видях от ПСЖ след Нова година, като игра, като фантазия, като скорост, като техника, като футболисти, които могат да блеснат във всеки един момент. Тук не говорим за един лидер, нали, една или три, както бяха по едно време с Неймар, Мбапе и Меси. Тук говорим, всеки един може да реши мача. Да. Не, че уния не можеха, обаче там акцентът е върху тях. Да. Последно остана Мбапе и видяхме какво беше, нали, като не може да вкара и нищо не става. И другите не могат. Да, отделно драмите около него ще остава ли, няма ли да остава, пък тук, пък пари, пък такива неща. Така че крития фаворит за спечелена Шампионска лига ми е ПСЖ. Добре. Ти какво ще кажеш, Барселона? Барселона, аз нито Интер искам, нито Арсенал. Ма между ПСЖ и Барселона, да ти кажа, според мен, ако изиграят те финала, ще е много приятен за гледане. Защото и двата отбора играят такова футбол. Ще ми е много приятно да ги гледам и който стане шампион, според мен ще е заслужено. Просто и двата отбора са много, много доминиращи. След Нова година ПСЖ се изключително. Както каза, спомена мачовете с Ливърпул. И двата мача бяха невероятни. За жалост заспах на тия. Че просто не мога човек. Първа смяна на училище, рано ставаш, 5:30, не мога аз. И седя там, изгледах едното по време, те направо ги размазах и си легна спя, викам, ПСЖ на сутринта, като се бъде, сигурно ще се спеше и гледа 1-0 за Ливърпул, викам, какво стана? Какво направиха тия? Те се така събудиха за и те, какво стана, бе, пишва? Но да, ПСЖ наистина са много качествен отбор, не както казахме с Мбапе, така, като не може да вкарва и другите около него не могат. Барселона, както споменати от друга страна, са също много качествени футболисти по целия терен разположени. Вчера се видя дори с контузия на Левандовски, с контузия на Балде, с контузия на Касадо също така. Въпреки това, според мен лично доминираха Реал Мадрид през целия двубой, въпреки двата гола на Реал Мадрид. Имаше там една част от време, където Реал натиснаха. Да, точно след влизането на Мбапе, когато се получиха малко след фал му, който много хубав фал вкара вчера. Но да, като цяло Барселона и ПСЖ са двата отбора, за които аз се надявам да стана, защото не знам, някакси искам такъв отбор да спечели. Не искам някой отбор, който се е защитавал прекалено много или Арсенал просто не мога да ги видя шампиони. Някакси не ми се иска също така да ги видя шампиони. Беше ми попадала една статистика, един куриоз, че в Мюнхен шампиона винаги е отбор, който до сега не е печелил турнира. Което праща два отбора само. Да, тези двата отбора, всъщност двата отбора са един срещу друг в момента. Да. Така че това ако се случи. От друга страна, ако Барселона се класира на финал, дай Боже,
Нищо лично против феновете на Интер, само да кажа. Да. Нали, тия шеги не ги приемайте То не е към лично. феновете, то е към отбора. Бях в Истанбул преди 2 години там финала с Ман Сити. Да. Бях с фенове на Интер на една маса, страхотни хора. Нали, това, че подкрепям лични отбори, нали, и се шегуваме, това са съвсем различни неща. Ханзи Флик до сега пък няма загубен финал. Няма, да. Да, включително и матча срещу Реал Мадрид за купата, 7 от 7. Та ще бъде интересно, ако Барселона отиде на финал, с Флик, който не губи финал, и от друга страна отбор, който пък в Мюнхен трябва да спечели, защото нали, Барса са печели са турнира, ПСЖ и Арсенал не са. Така че ще е много интересно коя серия ще приключи, ако се случи това. И гледаш как накрая отива Интер, бие, става шампион и всичко. Ни Флик ще отиде на финал, нито пък Арсенал там и ПСЖ ще си сбъднат това в финал в Мюнхен. Той Инзаги при един матч с Милан. Точно при полуфинал мисля, че с Милан беше споменал нещо. Бяха го питали. Требъл ли? За дубъл и той за требъл? Какъв дубъл? Супер, да. И го напляскаха. Йович му каза шаша и... Стана. Видяхме го. Аз мисля, че нито един трофей няма вземат Интер. Или поне ми е тайничко, така се надявам. Защото от Барселона няма. Не мисля, че имат. Те имат шансове сега. Имат шансове. Просто с тази игра на Барселона малко трудно. Много силен отбор е направен Инзаги. Пък от друга страна, в серия Интер имат по-тежки мачове от Наполи. Да. Защото играят и двата отбора от Рим. Докато Наполи имат по-лека програма. Това не е гаранция. Наполи, като се издъна срещу по-леките отбори, те колко пъти с този сезон загубиха точки от по-леки съперници. И това го има. Като за финал на епизода, понеже то лека по лека започва да вървим към края, щях да те попитам, това за първи път ще се случи, да питам гост, кой иска да види в нашия подкаст. Имаш ли някой човек, който би искал да видиш тук, с който да си говорим не само за футбол, за спорт като цяло? За спорт? То ти си канил вече доста хора, такива, които бих могъл да препоръчам. Но мисля, че в стила на и от уважение към Ливърпул трябва да покажеш фен на Ливърпул. Фен на Ливърпул? Да. Фен на Ливърпул. Аз сещам един страхотен фен на Ливърпул. Томас Конов. Знам. Аз съм го канил, обаче той има други проблеми, с които той ми е казал защо не може да дойде. Така. Добре, иначе съм го мислил. Да, защото смятам, че той е много, много готин, има неща, които могат да сподели, има доста история. Сега трябва да покажем уважение към този отбор. За друг известен фен на Ливърпул се сещам, но не знам дали ще е свободен. Алекси Сукачев е много готин. Алекси е разкошен човек, коментатор, който се работи вече в УЕФА за УЕФА от доста време. Така че Алекси като много известен фен на Ливърпул. Друг фен на Ливърпул е Ники Александров. Така че, но не знам вече там, нали, с контактите, как ще ги контактнеш Ники Александров, с него може да си поговориш много за български футбол, без да е толкова негативен като мене. Иначе от лицата в интернет, Андон е много приятен също събеседник. Той мисля, че Миланис, той е по тази линия. Да, той е Миланис. Да, Андон е готин. И това е май. Да, за които се сещам, при положение, че си поканил Тричков и Павката. Също от испанския футбол може да поканиш Волен. Волен е готин. Така че леко голям избор ти там. Гец, който е другия водещ за испански футбол. Там може да поговорите много за испански футбол. За италиански може да поканиш Пепи Виденов. Той е страшен фен на Астън Вила и на Лацио. Така че давам ти избор голям. Надявам се някой от тези имена да дойде тук в този прекрасен подкаст и да си поговорите за футбол. Добре. Позитивно. Да. Позитивно. Най-вече позитивно. Да. Пък ако нека да затегнете нещо негативно, де се вика не боли. Така е, да. Благодаря ти много, че прие нашата покана. Отново ти благодаря за пореден път. Благодаря ти, че направихме според мен един много качествен епизод. Епизод, който се надявам да се гледа. Защото имат какво да чуят хората, със сигурност.
Сега все пак, като наш гост няма как да не каже на хората да се абонира за твоя канал, ще го оставим като линк в описанието, въпреки че сега не сме от най-известните, но все пак трябва да се спомене това, че ще оставим линк, за да Ще може да... станете известни. Ще видим. Ние не борим това, борим, аз друго боря Добре. с този подкаст, но да. Наистина се радвам, че дойде. Така, уважаеми зрители, надявам се наистина епизода ви е харесал, както споменах вече, според мен се получи много добре. Не забравяйте да се абонирате тук в YouTube. Имаме, разбира се, Instagram, TikTok и Spotify. Така че, ако искате, може, разбира се, да ни последвате във всички социални мрежи. Надявам се, пак казвам, епизода ви е харесал и ще се видим следващия път.